Лига, поздрава специално от Агуфеката и Гага Росения поздравяват Мате Иван, Кака Мариела и цялото семейство. Мате Иван каза, че чака една година за този поздрав. Карусения. Ако обича кака Русения, давай на дансига. И кака Мария да също. Идват, идват. Айде, кака Мария и кака Русения. Йеса. Само за Вито Лазар специално. Йеса, йеса. Ha! Zaci se ostobiča!